всяка рана заслужава още от времето ти. На 8 май Луната влиза в Водолей и точно това прави по-лесно едно много важно нещо. Да спреш да се държиш за гнева. Ако пълнолунието е извадило напрежение, обида или разочарование, това не е ден да го дъвчеш отново и отново. Това е ден да си отделиш, да си поемеш въздух и да си кажеш: не всичко заслужава още от енергията ми. На 9 май идва последната четвърт на Луната във Водолей и тук вече посланието е още по-ясно. Намираме се по средата между пълнолунието и новолунието, което значи, че не е време да насилваме нещата, а да се помирим с това, което е. Затова приеми реалността и спри да се бориш с нея и виж какво вече имаш, вместо да се вглеждаш в това какво още ти липсва. Понякога най-силният ти ход не е да настояваш, а просто да пуснеш всичко онова, което вече не ти служи и не ти трябва. Ако ти е харесало това видео, сподели с приятел, а повече информация ще намериш в описанието.